Здравейте, добри хора и хора, обичащи пътешествията! Днес ще посетим средновековна българска църква, построена през 1350 година, която се извисява над язовир Пчелина. Построена през 70-те години, а преди това на негово място се е намирало село Пчелинци, откъдето идва и името на язовира. Хората били изселени, а селото потопено. Това е църквата Свети Йоан Летни. За повече подробности към епизода и социалните мрежи съм оставил линкове в описанието. А сега към епизода. Свети Йоан Летни е средновековна българска църква, намираща се на брега на язовир Пчелина до село Поцърненци, област Перник. Язовир Пчелина се намира на около 60 км от София и се стига за около час и 10 минути. Задайте Параклис Свети Йоан Летни като крайна дестинация в Google Maps. Ще минете през Перник, Радомир и накрая се отклонявате към село Поцърненци. Може да продължите с кола до последните къщи в края на селото. Ще разберете, че сте стигнали до тях, когато видите табелка за конна езда до храма. Съветвам ви да паркирате и да извървите останалото разстояние за приблизително 30 минути. Ако пък автомобилът ви е високо проходим, може да стигнете с него и до самата църква. Малка града, ще трябва да повървим. Последните 2 км ще ги минем пеша, защото наистина пътя не е много окей. Чакъля сте и сега използвам възможността да ви кажа, че по принцип на това място се стига не е много трудно, с кола е. По-скоро бих казал, че наистина ще трябва да оставите колата в последните 2 км, които ще ги извървите пеша. Защото нагоре, без това пътя нагоре, имаше асфалтов път, разбира се, но беше толкова тесен, че по принцип разминаването с коли става много трудно. Айде така да го кажа, не е невъзможно, става много трудно. Иначе, там където спрях колата, се засяках с ни хора, които бяха дори с деца, бебета, които очевидно нямат проблем да го вървят целият път, което е доста похвално, така че чувал съм, че гледката си заслужава и след малко ще видим дали е така. Ето това, горе са, те вече не се виждат автомобилите, но може да стигне с кон и ми предлагаха, между другото, видяха на табела, която предлагаше езда до самия Параклис, така че ето може да видите, реално има такова нещо. Така, приятели, ето го Параклиса. Ще го стигаме отгоре. Здравейте! Пчелина е язовир в Западна България, построен през 70-те години. Преди това на негово място е имало село Пчелинци, откъдето произлиза неговото име. По време на социализма е направен залтаник на река Струма. Дълбочината на язовира е над 18 метра. Обиколката на язовира по брега е 34 км, а площта му е 5,38 квадратни километра. На брега на язовира се намира средновековната църква Свети Йоан Летни. Районът на Пчелински камък, където е разположена църквата Свети Йоан Летни, е обитаван още от епохата на неолита. Тук в същата епоха е създадено селище, от което са разкрити фрагменти от керамика. В същата тази местност, през античността, на площ от около 15 декара, също е съществувало селище, от което са разкрити в миналото бронзови монети, строителна и битова керамика. През средновековието, в непосредствена близост до Пчелински камък, в местността селище, е разположено селище на южния склон на платото на скалистия бряг на площ от около 25 декара. Това вероятно е селището, към което принадлежала самата църква. В голяма близост от двете селища от античността и средновековието на естественото възвишение на десния бряг на река Струма, от северните склонове на реката е била изградена и късноантичната крепост Градище, южно от църквата. Константин Иречек, който е авторът на първият академичен труд по история на България, смята, че тук е била крайпътната станция Елея на римският път Сердика, Елея, Палталия, Стоби.
Свети Йоан Летни е бившата църква на село Пчелинци, което е наводнено и се намира на дъното на язовира. Храмът е построен през 1350 година, за което свидетелства плоча, поставена на прага му. Представлява малка еднокорабна църква с покрив от каменни плочи. Има цилиндричен свод, апсида и две певници в двете надължни стени. В нея има частично запазени стенописи от 16 век. Църквата е спомената още от Константин Иречек, който отбелязва: в село Пчелинци лежат на един връх развалини от крепост и църква. Там са намерени огромни гранчарски съдове и бакърена мрежа на броня за глава на военен кон. От селището и некрополът не са останали видими следи, единствено малкият християнски храм в някогашната местност Пчелен камък. Входът е на западната стена, а в нишата над него е изображението на патрона на църквата. Южната стена е с дължина 5 метра и дебелина 0,7 метра и е изградена от към платото, а не от към скалистия бряг на река Струма. Църквата е градена с местен ломен камък, обработен от към лицевата страна и споен с бял рунлив хорусан. Основите на зидовете са плитки, те са положени на самата естествена скала и лежат на повърхността на съвременния терен. Камъните са редени в неправилни хоризонтални редове, които на места изчезват. Цялата вътрешност на храма е била изографисана, както повечето от синхроничните църкви. Живописта е изписана с смесени техники, а живописният слой е нанесен над фин грунт, положен върху хорусановата мазилка. При стенописите е застъпен съкратеният регистър поради размера на самата църква. Над входа от към нано се лечат следи от фресков надпис, който е много изтрит и в по-голямата си част напълно унищожен, но все още може да се прочете името на първият патрон на църквата, който е Свети Николай Чудотворец. И както обикновено става, църквата е изоставена под натиска на тоталитарен комунистически режим в края на 1940-те години. Каменните плочи на покрива са били съборени, вследствие на което дъждовните води проникват през свода и стенописите започват да падат. Едва няколко стенописа са оцелели до наши дни, сравнително добре запазени, но са следи от вандалско поругаване, датиращи от 1950-те и 1970-те години. Връщайки се назад към 1330 година, историята на Параклиса крие зловещи събития, които са се случили точно тук. По това време тук, в долината на река Струма, се разразила така наречената Велбъшка битка, водена от българския цар Михаил III Шишман Сен и сръбската войска начело с крал Стефан Урош III Дечански. Сражението завършва драматично с поражение за българите, а на място на днешния язовир дълго време лежат разпилени костите и черепите на хиляди посечени български войни. Затова кръстили възникналото в долината селище Лобош, което съществува до днес. Названието произхожда от думата лоб, която означава горна част на череп или чело. И така, хора, това е края на епизода. Надявам се той да ви е харесал. Ако това е така, ударете по един лайк на видеото, абонирайте се, не забравяйте да споделите, за да достигне до повече хора и разбира се, ме следите с интерес. Благодаря, че ме подкрепите в това, което правя и до следващия епизод. Чао!